The Master. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще играем отново играта Kings Road и клипът ще е малко по-кратък. Не ми се играе много, просто да ви покажа някои неща. Но първо трябва да се оберем боксовете. Още има бе. И тук бе. Ого, супер, ще имам да фюжнем. Тук колите да оберем. Е, тук май токени. Не, диаманти. Ще пуснем токени. Вен да играя. Ще направя едно, да се не съм го правя. Намам само за един. А пък от утре почвам да събирам за следващия ивент. Не ще имам, даже за два. Зависи колко дали може повече. Ами за два ще имам. Но първо да фюжнем. Само ти да ги подалим. Идваме тук пред тази Савра. Фюжн. Ето това. Ще да имам повече атак спид. Че на някой нива съм много умрял с атак спида. Пети лево, добре. Още такис. Николко от тях имаме? 19. Ай, почвам направо двата евента. Ако имах още 4 токени, че да направя 3. Да, е по-лъгно. Ела тук. Този май вече умре. Да. Само се една брадва и братче да се отиде. Ай, втория. Ако не са паднат части, които нямам улица да ми даде много Dragonstone. Защото като почнем следващия евент направо да си купя меча. Защото моите са много умрели. 329, защото тези дечки пускаме по 800. Ако не и повече. Скоро ще почвам да снимам на акаунта си в Clash Royale, така че очаквайте от мен клипчета в Clash Royale, но просто сега нямам възможност. Ето ги имам. Продаваме ги. Съждам да го нямам. И карлицото. Хора, това мисля да е за клипа. Ако ви харесва, не забравяйте да ставите по един коментар, лайк. Абонирайте се за канала. Аз бях Стъно The Masters. Чао!